И така до Египет. Така, едно включване от летището. В самолета ни дадоха ето тези бланки, които трябва да се попълнят, за да може да минете паспортния контрол, иначе ви връщат и съответно нас ни върнаха. Защото нямахме химикал и сега си ги попълваме. Сега ще си купуваме карти за интернет. Ето това са цените. Купихте си сим-карти, нали така? Да. Не. Който си купил сим-карта, ако след един час няма да работи, рестартирайте телефона. Ако ще продължи да не работи, тогава няма нужда да рестартирате телефона. Това се нарича добре дошли в Египет. Здравейте! Здравейте! Ние сме Хара Вайбс и сме в Египет. И това е началото на нашия YouTube канал и първия ни клип, може би? Да. Така че на здраве за канала ни. Ние вече сме в хотела, почти се настанихме, ще ви го покажем по-късно и ще ви разкажем впечатленията си от тук. За сега ни харесва, изглежда доста добре. В Хургада сме, който е един курортен град в Египет. Има много какво да се каже за него, защото е много различно от това, което сме свикнали да виждаме в България. Да, и в Европа. Ние за първи път сме в Африка, за първи път сме на толкова различно място и предполагаме, че ще ни бъде доста интересно, така че ще ви направим част от нашето приключение. Тук сме за една седмица и всичко, което ни се стори интересно и полезно, ще ви го покажем. А сега си отиваме в стаята да си почиваме. Така, бърза разходка правим стаята. Си имаме гардероб с сейф. Тази страна е банята. Изглежда прилична. Не знам защо имаме 3 легла, но това е положението. И реално най-хубавата част е гледката. Ето го, Христо вече е тук. Здравейте от мен! Днес ни е първия пълноценен ден тук в Хургада и впечатленията ни до момента са положителни. Комплекса, в който се намираме, се казва Пирамиза и е доста голям. Както виждате, голям, богато озеленен двор. Има с няколко басейна, плажната ивица е много хубава, добре поддържана, с шезлонзи и чадъри. Морето е много чисто и топло и като цяло в момента се чувстваме много добре, въпреки 38 градуса, които е тук. Но, както предполагам, чувате и виждате, има постоянен вятър и това за нас в момента е добре. Ще ви покажа и днес през деня и през следващите дни повече от хотела, храната, която се предлага, ресторанта и другите услуги тук. Единственото нещо днес, което ми направи доста негативно впечатление, въпреки че бях подготвена, че ще има някакви такива неща, са хората, които постоянно обикалят по плажа да ви предлагат различни услуги и атракциони. Те са от различни агенции, предлагат гмуркане, разходки с яхти, посещения на острови, масажи и какво ли още не, но истината е, че са изключително досадни
и цените са доста по-високи, отколкото тези, които аз намерих в интернет. Ще ви изпишем тук някъде сайта, в който проверих още преди да дойдем тук в Египет, какви атракции предлага Хургада и на какви цени. Хората, които тук ни предлагаха нещата, бяха много настойчиви. Идват, сядат на шезлонга по 20 минути на човек, отделят, за да ви обясняват неща, условия и така нататък. И в случай, че не се съгласите на тези условия, как да кажа, неприятно се държаха спрямо нас, като едва ли не ни се караха защо не сме се съгласили на условията, които ни предлагат и защо не сме избрали от тях въпросния пакет, нали, с атракциони. Това нещо лично мен доста ме напряга и ми е супер неприятно. И ако можете това нещо да си го спестите, когато идвате в Египет, би било добре. Ако не искате да използвате техните услуги, просто им го кажете още от начало, когато дойдат, че не се интересувате, защото дори една минута да им обърнете внимание, те после 20 минути, 30 минути няма да си тръгнат, докато просто не се съгласите с тях. И това нещо мен ме напряга и не ми е приятно, затова следващите дни просто сме се разбрали всички, видим ли такива хора около нас, предложат ли ни нещо отначало да кажем не и просто да не си причиняваме отново, да слушаме 55 пъти едни и същи обяснения, които реално дори не са ни необходими. Но ако не сте си запазили някакви други екскурзии, допълнителни неща и искате да се доверите на тях, няма лошо, изслушайте ги, запазете си, просто на нас това не ни е окей и така. За сега е това, по-късно ще се включим пак. First floor. Така, ето е нашата скромна вечеря. На Дитко не е толкова скромна, но Дитко обича да се хапва. Това е положението. Хумуса, между другото, е много вкусен. И така. Easy day, easy life. Всяка вечер в хотела има различна шоу програма, събитията се случват на сцената срещу хотела и днес ни предстои огнено шоу. Our club dance with your lovely entertainment team and our fantastic DJ. Добро утро! Отиваме на закуска.
Хакуна матата! Днес ще правим шнорхелинг на нашия плаж, тъй като се оказа, че там има много рибки и корали, които да разгледаме. Така че вземаме екипировката и отиваме натам. Така, първия ни ден с шнорхелите премина успешно. Споразумяхме се с училището за гмуркане, типично по-български, да ни дадат 4 шнорхела и очила, защото сме си платили гмуркането за утре. Но така да си изпробваме как ще ни е, дали ще ни е добре, зле, правим се на притеснени. Да. И 2 часа си се гмуркахме най-спокойно. Видяхме супер много интересни рибки и корали, ще ви покажем кадрите после, но ще ви покажа и какви поражения имаме по нас. Коралите са много остри и твърди и се нарязахме всички. В стремежа си да се държим за тях, да ги огледаме отблизо. Общо взето целите сме в рани. Като искаме да сме приключенци, ще си носим сега раничките с нас в България. Христо и неговите странни практики за дишане, които практикува постоянно в хотели, и хората ни гледат супер странно. Преди малко 2 жени си помислиха, че нещо му е станало и дойдоха да го проверяват. Като цяло всички, които минат, го гледат. Ето. Това са 2 женички, които се загрижиха за него. Вече и спасителя е шокиран какво се случва. Ето го аутфитчето ми за днес и сладичкия е същия. Хайде! Ние сме на вечерна разходка, решихме да обиколим залива, на който се намира нашия хотел и да ви споделим някакви впечатления. Всичко много ни харесва тук. Единственото странно нещо, което забелязваме е, че на много места до много скъпи и работещи хотели се намират изоставени строежи, недовършени сгради, което ни се стори доста странно, при положение, че тук очевидно туризма се развива добре. В същото време има много такива сгради, като тази зад мен, които се рушат и просто явно никога няма да бъдат завършени. Още нещо, което се сетихме да добавим, е, че мястото е изцяло туристическо и е далеч от лудницата в египетските градове. Затова е подходящо за семейни почивки, дори за хора с малки деца. Навсякъде се срещат такива, спокойно е, комплексите са затворени, обезопасено е и има места за деца. Количка? Да. Да? Сега отиваме да вечеряме и до вечера сме на пяна парти на плажа. Ще видим какво са ни приготвили нашите аниматори. Снощи огненото шоу беше интересно.
И ще видим до вечера. A few moments later.